Как Хайде. ходим? Не знам дали записва да ти кажа. Долу брои ли? Не. А, 6, 7, 8. Ага. В някакъв удивителен излезе. Зигойчо, гледай ма как ходя. Не спре го. Айде сядам, се излагаме. Обой марш. Обой марш. Видяли ма? Не видяли ма его как маршировал? Четен студий. Ей, не. Ти набай да не чета ще има да... Дърпай, няма страшно. Да мрънка. Дърпай, моето момче. Ще ги полетайте. Не искам после кой бил. Готово. Да пусна ли тоска на себе? Спри. Кой трамп? Нищо няма стане. Спри да